Изключително съм щастлива, уважаеми зрители, да ви кажа, че първият носител на американска награда за фантастика е нашата писателка Здравка Евтимова, която е на пряката ни линия в момента. Изключително много благодаря за това, че отделя от времето си, макар и в чужбина в момента, да се включи в нашия ефир. Поздравления за наградата, прекрасно започване на новата година. Гордеем се с вас. Много благодаря за тези думи. Много ви благодаря. Заслужавате ги изцяло. Разкажете ми, къде ви откри тази новина? Какво почувствахте? Очаквахте ли изобщо? Аз съм в Германия, където помагам на моята снаха с нашето шесто внуче, трето в тяхното семейство. Тя е наш човек, перничанка е. И много щастливи с този млад, хубав Георги, който се роди преди 9 дни. Прекрасна новина, още една допълнителна новина, невероятна, да е здрав, да е щастлив и вие покрай него. Очаквахте ли тази награда? Връщам ви отново на това постижение. Беше така изненадващо за мен. Беше така една добра изненада. Аз възприемам наградата, например, представям си, че винаги тичам в дъжда и когато видя някакъв навес, било то така козиркана сграда, се скривам, за да си почина малко от дъжда и от влагата. Така и наградата, така я преживях. Радостта, нали, и това да можеш от поне за ден-два така да отдъхнеш малко. Зарадваме. И пожелавам на всеки човек, пишещ, да се връща такава радост и по-голяма. Защото в България... Да? Довършете, да? В България какво казвате? В България имам толкова много приятели, които пишат много силно, пред чието творби се възхищавам, и поети, и писатели. И наистина, ако мога с усилията си да помогна за техните книги, за техните стихове, разкази да се чуе, ще го направя на драго сърце. Тръгнах да ви казвам, че се познаваме с вас вече доста отдавна и много често сте ни гостували тук в студиото на Твоя ден. И вчера, когато всъщност излезе новината и решихме да ви поканим, бях убедена, че и други колеги ще ви се обадят. И някъде там във всички така споделени думи, които дадохте вчера, прочетох нещо, което изключително много ме грабна, именно, че всеки един пишещ човек в България може да спечели тази награда. Вие сте наистина много скромен човек, но постижимо ли е това? Всъщност това е момента, в който да се обърнете и към други ваши колеги, дори и към младите хора, които имат таланта да пишат, обаче го има и страха, дали няма да се провалят в някакъв момент, дали пък заслужават наистина да бъде публикуван техен текст, роман, творба. Така. Винаги във всеки човек съществува опасението, страхът и паниката, че ще бъде върнат, но аз, че публикацията ще бъде отказана. Това за мен, такива откази са били много полезни, защото си казвам, добре, ясни са изискванията, аз ги знам какво се изисква, какво се очаква и следващото нещо, което пиша, не се стремя да го правя спрямо тези изисквания, спрямо това, както аз усещам дадена ситуация, даден образ, думи и по някакъв начин след това търся такова издателство, което би приело написаното от мен. Затова се обръщам, аз водя лекторат по творческо писане към Софийския университет и такъв към Академия Знание. Въобще страхът е нещо много полезно. Той се превръща в един двигател към успеха. Колкото повече се страхуваш, толкова повече ще успееш, защото страхувайки се, изпращайте нещата си. Без да се покланяте на страха. Дръжте го за ръка, както едно малко детенце го държите за ръка, но да знаете, че вие сте силният човек. Страхът е малкият. Той се води по вас. Може всеки момент да го оставите, но не е полезно. Той е много здравословен. И казвам така, че наистина там, където
водя такива лекторати по творческо писане, откривам наистина изключително талантливи. С две ръце на сърцето казвам много талантливи хора. Те са ме изненадвали с написаното от тях. Толкова много наши съвременници, толкова силни творби, които излизат всяка година, тук е въпросът на не на талант, защото талантът е безусловно изискване. Талантът е другото име на живота, какъвто талант имат нашите хора в България, писатели. Чудесно послание към писателите в България, към младите хора, които мечтаят да станат писатели и да видят творбите си издадени. Искам на финала на нашия разговор, много накратко ще ви помоля, тъй като времето ни приключи, да. Все пак да стигнем до същината. Романа, който всъщност грабна тази награда, за какво се разказва там вътре? Аз знам, защото се запознах. Да. Така, романът е с научно-фантастични елементи. Той е за извънземна цивилизация, която населява подсъзнанието на хората. Един от най-важният човек, най-важният член на тази цивилизация е смъртта. Въпросът е не толкова интригата, въпросът е идеята, че всъщност истината е оная, която отваря света отвъд смъртта. Той е роман, аз го направих директно на английски език, защото много ми е трудно да превеждам. Преводът е много мъчителен, затова целувам ръка на всеки литературен преводач. И нека искам посланието ми е хората да бъдат стабилно здрави. И стабилното здраве да бъде основата на техните литературни триумфи, на триумфа на техния талант. Защото съм убедена, че в България има огромен литературен талант. Благодаря ви много, госпожо Евтимова, за това, че се включихте в ефира ни още веднъж. Поздрави на цялото семейство. Здрава година от сърце желая на вас и на вашите най-мили хора. Когато се върнете в България, ще ви очаквам тук в студиото, за да си говорим още.